Основната заплаха, срещу която НАТО трябва да се бори, не е Русия, а климатичната криза. Това заяви лидерът на британската лейбористка партия Джереми Корбин, цитиран от вестник Daily Telegraph. Политикът подкрепи идеята на френският президент Емануел Макрон за промяна на вектора в политиката на Алианса, която включва по-тесни връзки с Москва. По думите на британския лидер на лейбористите Джереми Корбин, НАТО трябва да се стреми да намали напрежението в конфликта с Русия, за да се съсредоточи върху проблема с изменението на климата и имущественото неравенство. В рамките на НАТО ще работим, за да гарантираме, че Алиансът намалява търканията в Европа и извън нея. Това трябва да бъде основната тема на срещата на върха на НАТО в Лондон тази седмица. Президентът Макрон има право да настоява за промяна на вектора на политиката на Алианса, която включва деескалация на конфликта с Русия и по-широк подход към най-сериозните заплахи за нашата обща сигурност, каза Корбин. Британският политик отбеляза, че вместо Русия, НАТО трябва да се съсредоточи върху реалните заплахи, като климатичната криза, социалното неравенство и миграционната криза. В допълнение Корбин каза, че ако лейбористкото правителство дойде на власт, то ще положи усилия за ядрено разоръжаване на Алианса. Припомняме, че Корбин е дългогодишен критик на НАТО, което го обединява с Макрон, който наскоро говори за мозъчната смърт на Алианса. В допълнение, лидерът на лейбаристите нарече британския премиер Борис Джонсон основна маша на Доналд Тръмп и отбеляза, че би искал да се дистанцира от Съединените щати, за да не подкрепи израелското правителство и да не участва в конфликта с Китай. По думите на Джереми Корбин, Великобритания трябва да следва собствената си външна политика.